Здравейте, приятели от YouTube! Днес сме в Magnum Craft и ще цъкаме малко на PvP. Ти готов ли си, бе? Готов съм, аз всичко ме е подредено. Да, на мене не. Лар PvP, отивам да си купа малко работи. Ще откраднеш. Малко беден тук. И трябва да има нов кит, бе. Ние сме август, бе. Какъв ти кит, Юли? Ние сме август, той юли. Чакай, нещо ми се бъгва, брат, не виждам нищо. Аз знам какво ще направя. Чай се купа още една спи, така и страничка, брат. За всеки случай. Ти нямаш ли лего? Лек имам един, ако искаш. Ма аз с какво ще се бия, не знам. Сяба. Къде си, бе? Я чакай, че има ей, тук няма. Ако има лек, ще го взема. Май няма. Къде си, бе, брат ми? Това сме на един удар. Ох, да. Къде си, бе? Кой бе? А? Кой? Ти? Ти ми шалтион. Чакам те. Абе, ти къде скачаш, бе, брат? Чакай бе. Някакъв шерипни. Ти? Кой ма цапна? То с лъка гой. Брат, нямаме ендър перли, ще се кача. Мама, мама. Мац. Доди ли, бе? Горе ли се качваме или долу слизаме? Опа, някак скочи долу. Добре, имам при тебе. Чакай, пия само. Пия. Аре бе, той не умира бе. Абе, той просто се бравя, какво да умира? То на едно. Правим, тъй. Идвам. Къде? Ти да не скочи долу? Мале, 3 в 1 ли ще ни правят? Яаа! Някакъв умря от мене. Вземи Pro 2 сет, 64 меч, някакъв ма нацепи отзаде. Убих един. И той я бяга, аз ще рипна. Ела ми бе, ела ми ти казвам бе, кучко, ще те пръсна. Айде и то съм. Аз го пръснах. Абе стига бе брат, много крадеш. Дайте да ги изфармим тези. Има ли топ килър? Абе не да знам. Тук има брони, взимай бе. Пишам Всеки двойки. инвентар почти е пълен с брони, аре бе. И мой инвентар е пълен, бъде се скрим някъде. Какъв си ти бе, той ми откръда по-шли. Избега, майка ти де. Не ми брат, аз съм пълен, иначе ще ги взема. Чакай, оставям в някои части работи и отивам пак. Това не ми трябва. Я ти спи двойка ли са перфектно. И това е. Хейст 2 имал някой. Какво? Хейст 2. И изпълнери имам аз. Хейс, двойка ли чух? Да. Ако искаш ще запази да не ги хабим. Защото аз... Чакай, какво беше, бе? Хелп. MC, то тук няма MC. Окей. Да Крис БГ спечели битка на Арена Айс срещу Ток БГ. Искаш ли нов едно, бе? Аре бе. Искаш ли? Ще пия нощ. Не бе, тук има нов едно, бе. Аре. Чекай. Махай брониците, че един път ми изчезнаха те. Няма да рискувам втори път. Знам къде съм и няма да ги пишу. Добре, аз да не си ги изгубя. Добре, тук. За моя инвентар трябваше това че е стара. Много силно. Как бе? Не знам. Напиши Реджой. Не дей, мамка. Абе, Warp е много силно. Напиши Warp е много силно. Сега ще разберем как се прави тия работи. Добре, аз не виждам табелки. Добре, брат, нещо странно става с мене. И не се шегувам. Не разбра ли какво трябва да правим? Много са едно, как са по...
Добре, брат. Нищо не разбирам, не знам къде натискам. Ти не си в списъка с чакащите. Окей. Едно са едно. Join. Само дете не знам, чакай ще пробваме арена. Mom doesn't exist. Арена. Арена, но. Аре, бе, брат. Арена армеец. Направо. На майка ти. Оп. Не го казах аз. Кръско виеше. Хора, да знаете, че съм малко се попсувал от време на време. Като се ядол само. Вари малко скай. В момента се играе, моля, изчакайте, май. Вари малко скайблок. Тук какво ще правим? Къде е? Не, неща скайблок. Вари пак PvP. Аз тръгваме, брат ми. Найска. Чекай да видя къде ли. Брат, да знаеш как са медите. Сметно. Нищо, че съм с Optifine. Какво викаш? Викам кой ме открадна броните, ама ги намери. Не съм аз. То няма кой друг. Не съм аз, сериозен съм. Ти къде отиваш? Тук. Бързо ме. Добре, храна е. Съм два пай. Къде си? Той е там. Ставим го това тук. Fire Assistant. War PvP. Чакам те на PvP-то. War FPS има ли? И вари на FPS. Може да има някой. Първо ще отида да видя. Чушки, няма някой. Warp End. Warp End няма. Фак. Ти сърва. Да, разбираш тая работа. За една седмица играя тука. Скайблока ми 200 и кусори левел. Хора лъжат. Да ти пикани имам. И сериозно играя от една седмица тук и вече имам фул сетове. Да, разбирам тая работа. Ти от кой го купи стига, Тук има промени. Diamond Patch. Нямаше го това. Iron Patch. Баге. KitSat. Най-обичайно. Повече ми се е падал KitSat, отколкото нищо в EnderGold. Имаше един ден всичките ми кейове, брат, само Kit Apple. 5 кея и Kit Apple. Да. И само единствен път бях спечелил Kit Legend. Само един път. По всичкото време, което съм играл в EnderGold, само един път Kit Legend. Само един път. Това беше тотален сад. Ето ма, къде отиваш? Пи да скачам. Че хората ще плячка. И няма е то с Васкоха. И не знам дали как, ама... Гледам как скача на диамантивите. Оф. Не знам, някой има долу. Ще си изпати, да му дай даймонд. Даймонд! Да. Чакай бе, къде са за кеща? Избутай го при мен. Избутай го при мен. Опа, някакъв. Папа, ще умра. Съм бе. Идвай да хелпниш, бе! Руки! Да, разбирам, ти май са от къде. Криско. Ето ще да ме уби. И не знам как да изляза сега. Да. Перфект. War PvP. И чакай, нямам всеки чат. Аз се измъкна. Не мога. Стига ли ти това? Добре. Ето, Боби, нещо си, не гледаше мене, после ако искаш гледам и тупа, не гледаше мене и ме уби. Сигурно. Не знам, брат, и сега как топа. Къде остай? И сега скачам и ги чупа. Окей. Къде са? Къде си, бе?
чакай, това не правя. Но ще държи. Окей. Аре бе, никой няма. Някой има долу. Окей. Пия и скачам. Добре, това е лагващ. Той е съвсем лаги. Да, хора, като цяло това ще е епизода само. Не, това. Да. После може да... И сега тук някой да има. Опа, писю. Опа, хак ще добавят ми. То стрипна. Ти къде е та дяла, бе? Ей, хак, брат ми. И брат, уби хак. Ха-ха-ха, уби хак. Аре, фани го тоз, бе. Кой да фана, бе, брат? Аз Това е долу. Ало ги изтребвам на всичките. Про четворка! Про четворка. Аз взех Про 4 краска и Про 3 айтем. Yes! И ми нащупвани сета. Човек, ела при мен. Някакси. Пак се закешех там. Рипсам. И то сме изяди лега. Идвам ли? Скачам ли? Ми може. Чай си взема малко изставки. Чакай, аз май бия по тебе, бе. Аз не знам кой бие. То с умря ли, или ще умря? И Ти стига. ми удари една, остави ме на две сърца и то ме довърши. Вик ще слеза да си взема броните поне. Не, сега ще го убия, бе. Него! Их, на едно сърце се отървах. Наско не ме би, брат. Бе, после ма свалят те, бе! Наско ме уби. Аз толкова скоро съм килнал, че не знам сега кой беше хака. Добре, хора, това е от нас.